И здравейте хора, аз съм GoodPlay и тук при мен са 500BG и LuboBG. Кажи здравейте! И да, в този клип ще играем Skywars, но преди това искам да кажа, че за 200 сабскрайба ще има giveaway на 2 League of Legends акаунта. Аз вече, нали, 30 лева ще са, аз вече в... не играя лига, нали? В региона Nordic Anti-East, мисля ще се каже. Отдавна съм спрял лигата. И да, няма да са някакви тъпи дети и сега станали 30 лева, ще са хубави. Нали, не знам дали ще има скинове и така. До след малко. И здравейте хора, тук сме с първата игра. И така. Колко гаден мап, знаете ли колко е гаден това? Уф, направих се на full screen, защото моя игра е на малък и много лагва. Really? Ready, nigga. Някакви са в средата. Някакви са в средата ли? Да. Чакай малко ли? Да, някакъв моби човек. Няма ма бутнат. Не! О! И той скача отзад! Какво стана? Да, човек. Много гадно. Много гадно нещо. Вау, бахти. Вау, Power 5 лък. Само кажи, че нямаше 3. Имам 2 стака. Аз не дал отново. Искам 2 стака. Супер. Как да го спечеля това? Така. Ох, ще не мога. Я ще чакала сега, като знаех да пичам си тук. Че ми стана смешно, чак. Ооо, какъв хит! Мале, това го имам на клип. Видя го човек, много добре. Мале, тъсъвка. Те. Аре, едно в едно сте, 5. Не, още... Ето го, това ето. Слаб. Не мога го хитна! Направо го смлях. 5 вътре. Не, бъдка. Отивай в средата, 5 стане. Направо смлях 500. Направо го смлях. GG. Теческъв хак си. Фарт. Брат, върви ми с 23 FPS. Poison 30. Ти снимаш прав. Така. Ти снимаш прав. Хора, това беше от първата игра. Да, окей. Да, това беше от първата игра. Малко идваме след втората. Да, с втората, да. И сега. И здравейте хора, аз съм GoodPlay и това е втора част от клипът Skywars. Бах, тяк е гери, мама, аз съм фул дъма. Аре бе, един меч нямам. Аз нямам нищо. И аз. Аз съм фул дъма. И аз. Ма нямам меч. Имам си полшенки, имам всичко. Аре бе! Така, ай, учим да бия. Ага. Ще умря и сега с мен. Еми смех, защото той беше пълен ретард човек и бутъл много. Да. О, да, стреля, няма проблеми с това. Аз съм решето, те съм стрелец колкото.
Да, ама някак всички седят като някакви, защото си просто че Тома стреля се яйца, бе. Айде, то в средата. Намерих си майстора. Да, Елачи. Елачи 108. Вот. То се на фул, нали? О, той има слаймбол. Маля. Помощ. Петко, бягай! Няма да се бием. Айде! Убий него, не мен! Ха! Маля, сега гледаш как се играе. Люба, гледаш ли? Да. Марио, снимай. Сима му е, спокойно е, слаймбал имат шибаняк, просто. Гледай. Качвам го, който стане. Гледай. Гетрек. Къде си, чуе? Ама га... Изчакай да се избият, да останат само двама. Да, ще ги чакам двама и тук се сбият и пак си влизам. Ма аз ще отида отгоре да я гледам. Ама гледай, някакъв се барикадира. А, не. Разбиха се. Те, към... Ти къде си по-точно, бе? Точно под спаун честец. И ще изчакам рефила, бе, само тук ще. Паунче... по средата е ли? Да, точно. А. Едно сме. Да, е. Як видят, значи той с слаймбал е жив. Другия е почти фул дъма. О, стрелят се, видяха се, чакай. То седи златна ябълка. Уча с ендърпела го би. О, мага, то сметна ендърпела долу чак. Ай! Ай, давай, Петко, че са мачат. Излизай, Антка, ти си отвънка. Айде, то с слаймбала го избута. То ще би има супер ганен слаймбал. Имам кнолбак. Айде с ендърпела. То са умряли, бе? А, не, идва, айде. Не дей, бе, брат, що само звъдица, то ще... Айде. На 19 е. Айде, той табута сега. Браво, бе! Браво, е. The best. И това беше от нас. Дами господа. Ще я забравя. Видях сега на последните си два клипа, имам много дизлайкове и станаха за един ден. Някой си правил, нали, фейк акаунтчета или не знам. Ама това хич ме интересува. Не гледам лайквете и дизлайковете, в смисъл не ме бърка. Да, част нямам. Да, не ме бърка. Така че... Да. Това беше от мен. Аз бях Гузплей, тук бяха с мене, нали, Пецата БГ и Любо БГ. Каналите ще са им в описанието и така. И до другия епизод.